Само едно нещо искам още от сега да е ясно. Тук при мене за глупости няма място. Тия драми и театри, това е нещо ужасно. За батаци, матаци, тук е твърде тясно. Да гаже, няма лабава, тук сме ларш. Който си става проблеми, моля ви марш. Защото не мога ги трае, защото просто не знае. Не възат ли веднага какво може да им направя. От всякакви схеми и интриги, аз съм пас. Какво да направя, брато? Аз съм си аз, още от дете. Аз съм си пълно перде. Да ме мърси да се трогна, няма да е за севте. Така че новото 20, че пак не ми дреме. Леко бях се напрегнал, но се усетих на време. Какво да направя, това просто не е за мене. Затова аз и компанията в ръце ще се вземе. Обещавам, вече по-полека да го давам. На живота да се наслаждавам. Обещавам, че все усмихна, че оставам жив и здрав, за друго пет пари не давам. Обещавам, вече по-полека да го давам. На живота да се наслаждавам. Обещавам, че все усмихна, че оставам жив и здрав, за друго пет пари не давам. От тук нататък нямам ни една тревога. Новото ми мото, а не шит, всичко мога. Дигайте залога, защото кълна се Бога. Си ги скъсам всички конкуренти в каталога. Бахте здраво, чак не ми достига джоба. Скоро ще трябва